Чувствал ли си се като лодка в бурно море? Въртиш се и не стигаш до никъде. Ставаш, завличаш се до кенефа, после се оправиш за работа и докато се усетиш, пак си в леглото и трябва да си лягаш, за да може утре да станеш и този кръговрат да се повтори. Звучи доста тъжно, но общо взето това е живота на повечето хора. Работят нещо, колкото да си платят сметките и да си купят нещо, което не им трябва. Ако съберат пари за една почивка годишно, това е супер и всичко останало е просто оплакване и очакване от съпричастие от останалите. Най-лошото е, че си мислят, че хората, които са постигнали нещо, всъщност са родени с късмет, имат 48 часа в денонощието вместо 24 и всички ги обожават заради това просто как са се родили перфектни. И любимото ми, те просто имат връзки. Знаеш ли, доста са нещата, които различават хората, които са постигнали нещо и тези, които с години единственото им удоволствие е да хванат нещо на промоция някъде. Но главното нещо между тях е ясната цел в живота им. И не го казвам все едно аз не съм минал пред това. Напротив, този клип е направен с целта да ви помогне, а не да ви провокира. Не, може би малко да ви провокира. Днес ще ти споделя защо според мен трябва да имаш цел и защо това е по-важно от всичко. И наистина го вярвам, ако човек се стреми към нещо и прави всичко за да го постигне, това си е супер сила. Сега ще ви изброя какво придобивате, когато вече имате цел в живота. Когато вече знаете какво искате и сте готови да направите всичко за да го постигнете. Защото според мен, когато един човек има цел в живота, той намира смисъл и в своя живот. Целта ти дава ясен път. Когато знаеш какво искаш, всяко решение е по-лесно, защото всичко се подчинява на това, дали ти помага да стигнеш до там или не. Замисли се, ако успееш да канализираш енергията си в постигането на дадено нещо, това ти дава смисъл. Карате да се будиш по-рано, за да можеш да работиш по това нещо. Карате да си лягаш и да мислиш за него. Започваш да си го визуализираш и да си представяш резултатите от него, когато го постигнеш. И това ти дава още и още гориво. Наскоро бях чул една реплика, че ако наистина дадеш всичко от себе си за дадено нещо, ти няма как да се провалиш. Замисли се отново върху това. Ако дадеш наистина всичко, всяка минутка, всяка мисъл, това, което си избрал и искаш да стане реалност, то ще бъде твоята реалност. Но за да го постигнеш, трябва да платиш цената. Това е и красивото в цялата работа, според мен. Освен големия шанс да постигнеш това, за което се бориш, ти извличаш толкова бонуси от цялата работа, докато го правиш. Повечето хора изпадат в депресии, именно защото имат твърде много време да разсъждават върху проблемите си и това, което им липсва оттам. Опират до алкохол, наркотици и така нататък. Ще видите, че действайки всичко около вас започва да се нарежда с времето. Второто нещо е привличаш уважение. Хората като цяло уважават хората с визия и амбиция. Никой не уважава човек, който се мотае без посока. Замисли се, най-вероятно имаш приятел, с който ти е забавно, той пилее времето си по клубове и празни взаимоотношения и живее за да стане петък. Може да ти е забавно с него, но можеш ли да разчиташ на него? Уважаваш ли го по същия начин, както би уважавал някой, който ти е пример и се вдъхновяваш от това, което прави и те амбицира и ти да започнеш? Най-вероятно този приятел ще си остане там в димната завеса, но задай си въпроса: аз искам ли да съм тук и това ли е нещото, за което аз съм роден? Просто искам да се поставите, да попиете ситуацията, в която се намирате в момента, да приемете всичките негативни мисли и да ги използвате като гориво и да канализирате тази енергия в една сила, която да може да ви прекара през всяко едно препятствие. Запитайте се, това ли заслужавам? Аз съм тук и за това ли съм роден в действителност? Ако отговорът е не, ви предизвиквам просто да преследвате целта си и мечтите си. Някой може да дойде и да си тръгне, но твоята цел е това, което остава. Това също е важно и укрепващо в моменти, защото трябва да знаете, хората ще започнат да стават все по-малко около вас, докато се борите.
Това според мен е хубаво, защото по този начин се отсяват истинските приятели около вас. А тези, които са били за изгода, си отиват. Следващото нещо е вътрешната сила. Когато имаш цел, си по-мотивиран, по-устойчив и по-дисциплиниран. Няма да си зависим от външни фактори за щастие. Работата по твоята мисия ще ти носи удоволствие и удовлетворение. Това леко го загаднах вече. Тази броня, която изграждаш по време на процеса, тази мотивация и дисциплина, всички качества, това остава за цял живот. Буквално ми се е случвало всичко около мен да рухва, но аз да успея да се съхраня с мисълта, че просто крача към това, което искам. Дисциплината, която изграждате, това е нещо, без което каквото и да тръгнете да правите, няма да ви се получи. Малките трохи, които ще започнете да получавате, докато се борите за вашата цел, също са голямо щастие. Всеки свален килограм, например, или първата поръчка от новия ви бизнес, или първия коментар в новосъздадения ви канал в YouTube, тези дребни неща ще ви правят по-щастливи от каквото и да било друго. Гарантирам ви го. Следващото място е: не го правиш само за себе си. Гадно е да ви го кажа, но ако се наложи твой близък да влезне в болница и трябва да се плати сума, която е невъзможна за теб, сигурно щеше да ти се иска да имаш нещо зад гърба си. Живеем в кофти свят, но за усмивки и прегръдки никой не вади касова бележка. Аз съм сигурен, че би искал да имаш колкото повече време е възможно с хората, които са те създали и отгледали. Пък и не само те. Ако не ти пука за теб и тях, не искаш ли да оставиш нещо след себе си? Може би парченце, ДНК-то си, което ще носят децата ти. Припомни си тези неща, когато стане трудно и изникне въпроса защо? Защо го правя? Защо съм тук? Искам всеки път, когато стане трудно и те е страх, да си спомниш къде си бил в началото и какво си постигнал. Ако пък си още в началото, си спомни мотивите и болката, които си изпитал, за да започнеш, и ги превърни в гориво. Много ми е интересно какво мислите за клиповете, които са в канала. Харесват ли ви, помагат ли ви и дали са ви приложими. Всеки един от тези клипове е бил провокиран от нещо, което ми е било трудно и съм го превъзмогнал. Се старая да прилагам само неща, които са потвърдени с практика и реално наистина има ползи от тях и не са такива бля-бля глупости. Реално това наистина са ползите от това да имаш цел в живота и нещо, което да те движи напред. Ако имате желание, споделете в коментарите, ако имате в момента някой наболял проблем или нещо, от което имате нужда като помощ. Ако имате някакъв такъв наболял проблем, дали било нещо с взаимоотношенията, дали било загуба на мотивация или нещо от сорта. Напишете го в коментарите и ще се опитам да достигна до теб и ще се опитам да ти помогна с каквото мога. Даже ако идеята ми хареса и мисля, че ще бъде полезна и на останалите хора, бих го направил и на клип. Другото нещо, което исках да спомена, преди да приключа клипа, е, че целта в живота не се намира просто ето така. Ако не си се събудил и ти вече не знаеш какво искаш да правиш, защото има много такива хора. Те още от самото си, в смисъл, като мина тинейджърската възраст, даже и преди това и те вече знаят какво искат да правят. Примерно искам да бъда професионален спортист, искам да бъда човек на изкуството, искам да бъда предприемач и така нататък. Ако не си от тях, защото аз бях точно това, наистина не знаех какво искам. Да, това е истината. Аз не знаех какво искам. Ако си такъв, ти трябва да пробваш много неща, за да намериш твоята цел в живота. Ако си такъв, ти трябва да си блъскаш главата отново и отново, да минаваш през всякакви работи, за да можеш ти да откриеш своите цели в живота. Но това да си откриеш целта в живота също е цел. Само това ще ти кажа. Защото това пак е един процес на себеизграждане. Ти тръгваш, търсиш, пробваш това, примерно да речем искаш да бъдеш предприемач, може да го казваш в главата си, но не осмисляш какво седи за това. Пробвай и направи първите базови стъпки за това, ако искаш да имаш собствен бизнес. Вижда ли ти харесва, вижда ли е за тебе. Много по-лесно е, ако имаш хора, които имат собствен бизнес, да ти представят нещата, как седят, да си поговориш с тях, да почерпиш опит, защото
хората, които са на пангара и хората, които реално са в тази среда, могат да ти дадат най-добрата информация, когато е очи в очи. Виж, има много клипове в интернет, които могат да ти говорят за каквото и да е. Те могат да ти казват колко е хубаво, нали, да работиш онлайн, нали, колко е хубаво да имаш бизнес и да можеш да работиш от всяка една точка на света, колко е хубаво да не си на заплата, колко е хубаво сам да си шеф и когато ти искаш тогава да работиш, но реално те ти представят само хубавата част на нещата. Много рядко се споделя за това какъв риск има, за това колко безсънни нощи има, за това как ден след ден в продължение на месеци и години ти може да си на нулата. И има супер много минуси, има и супер много плюсове, но аз мисля, че ние сме за супер кратко време тук на тази земя и ти трябва да изпитваш удоволствие, докато те боли. Ти трябва да изпитваш удоволствие, докато те боли. Ти трябва да можеш да знаеш, че това, което правиш, е правилното за теб. И ти го правиш не само заради парите. Ти го правиш не само заради това, което ще изпиташ накрая, когато го постигнеш, а ти го правиш заради процеса и ти го правиш, защото това е за теб и ти го чувстваш така. Това беше от мен за това видео. Надявам се да ви е било полезно. Оставете един лайк, ако ви стиска и ако сте намерили клипчето за полезно и до скоро.